Този път малко по-различно изпълнение. Шанс за Рикардиньо. Това беше страхотен шанс и отново изумително спасяване на Динко Хоркаш. Оф, още веднъж обаче по-интересната ситуация. Имаше ли игра с ръка на Цунами? Имаше ли игра с ръка на Рикардиньо или Димитър Илиев? Без сигнал от Драганов, така или иначе, за да може Рикардиньо от много трудна позиция да стреля, но